Здравейте, аз съм Светла Иванова и преподавам класическа хатха йога в студио ДЕТ. Ако искате да проверите още веднъж мястото и часовете, влезте във Facebook страницата ми yogatime.bg или прочетете тук в информацията. Днес ще ви покажа 3 по-статични асани, които поддържат корема ни плосък. Започваме с лодка. Седнете и изпънете краката. Ръцете също са изпънати. Хубаво е да издържите така поне 1 минута. Ако се изморите много, само лекичко подпирайте под коленете ръцете и така упражнението става много по-леко. Но наистина опитайте се вместо 100 коремни преси да направите ето тази, може би най-ефикасната поза от йога за стягане на корема. Може да я разнообразите, като разтворите краката, поставите ръцете между тях или с ето тези ножички. Така. Още малко, аз засичам. Минали 1 минутка. Така. Ето по този начин си почиваме. Следващата поза, също стягаща корема, се прави от легнало положение. Малко подобна е на една друга асана, наречена риба. Така. Повдигате гърба и поставяте главата на темето. Сега вдигате и краката на около 45 градуса и ръцете. Задържате така. Според възможностите ви, след тази поза е хубаво кратко да релаксирате с длани обърнати към тавана и леко раздалечени крака. И последната поза, която много намалява обиколката на талията и корема, е главоколянна. Събирате краката, вдишвате, издишвайки се изправяте. От тук се намествате удобно на седалищните части, като леко ги повдигате. Ако искате да разберете повече за позата, има едно специално филмче за нея. Така вдишвате и издишвайки се навеждате надолу към краката ви, според възможностите ви. Това бяха 3 по-статични асани за стягане на корема. Аз бях Светла Иванова.